Добре дошли още малко. Добре дошли в галерия Синтезис, в кафенето, което с много топло сърце ни приюти тази година. И тук е нашия фестивален център. Тук ще се чувствате много комфортно, винаги добре дошли. Кафенето е на една крачка от киноодеон, на 3 крачки от Френския, на 5 крачки от Г8 и на 7 крачки и половина от Евро, а на 10 крачки от Люмиера. Основните киносалони, където тази година са ситуирани специалните прожекции на 28-я филм фестивал София Филмфест. И в тях са всички конкурси, срещи с международни гости и прочее. Напомням, че утре вечерта откриването е в зала 1 на НДК в 7 часа. Гледаме как се чува. Чува се. Добре, нали така? Супер. Днес е много особен момент, защото тук вие ще бъдете свидетели на първият публичен разговор, който фестивалът организира. В програмата на фестивала има около 7 такива, най-малко. Утре има пресконференция с Маргарета фон Трото, в други ден и въобще вижте програмата. В петък има разговор с Алма Пьойсти, финландската актриса, участваща в паднали листа на Аки Каурисмаки. В събота има мастер-клас на Малгожата Шумовска. Днес вие ще бъдете свидетел на разговор с нашия първи много специален гост. И тъй като тя е много специална и вчера ми подари този шал, аз искам да посрещам с аплодисменти Джесика Woodworth. Тя е сценарист, режисьор и продуцент. И заедно с своя съпруг и наш много добър приятел Петър Бросенс имат общо 6 филма. Този шал се казва Хадак. Този шал се казва Хадак. Така се казва и дебютният филм на Петър Бросенс и Джесика Woodworth. Вчера тя ритуално ми подари този ритуален шал в кинодом преди прожекцията на филма Хадак. Хадак е ритуалният шал на тибетските будисти. Неговото значение е чест, достоинство, хармония. Нека хармонията да е водеща от днес нататък, не само в рамките на фестивала, ами и през цялата година и по някакъв начин да възтържествува и над света. С удоволствие ще поканя Джесика да седне на единия стол, тук по средата това е Савина Петкова. Аплодисменти за нея. Заповядай. Разговор може да започне. Благодаря ви много. Утре заповядайте на откриването. Ще ви приветстват кмета на София, господин Терзиев, министъра на културата, господин Кръстев и още много хора. И утре правим промяна на програмата. Утре в зала 1 първата награда на този 28 фестивал, която ще бъде връчена на Джесика Woodworth. Това е наградата, специалната награда на фестивала, която се връчва на Джесика Woodworth и Петър Бросенс. И всичко, което са направили
в киното до сега и за това, което предстои. Благодаря много на Стефан за този много топъл поздрав и благодаря ви на всички, които сте дошли да споделите този разговор с нас и Джесика. И предполагам, филма, с който най-лесно може да свържете Джесика е Лука, който тъкмо сега получава своето разпространение в България. Може би някои от вас са го гледали миналата година, когато беше българската му премиера. И именно защото е най-новия, предлагам да започнем от там. И после да се върнем назад във времето, за да поговорим за кариерата на Джесика с Кито. So, before I give you the mic, I would like you to say a couple of words about how making Luca has enriched your career right now at this stage. It's a big question. В началото бих искала да попитам как снимането на Лука обогати кариерата в момента. Това е доста мащабен въпрос. So first, thank you so much for being here and sharing this moment. It's a great honor. Luca, yeah, I think to answer your question, films are very physical and they become a part of your biology. So, на първо място много ви благодаря, че сте тук и за да споделим заедно този момент. За мен е голяма чест. И да отговоря на въпроса за Лука. На първо място филмите са много физически. Те стават част от биологията. So there's the act of building it, making it, creating it with a team, but it carries on and it stays in your conscious, subconscious. You're still figuring out why it exists beyond the making of it. И така има го реалния акт на създаването, сътворяването на филма заедно с екипа, но след това процесът продължава, остава в вашето съзнание, подсъзнание и се питате какво точно ви е карало да създадете филма. And why is always the crucial question. Why? Why so much sacrifice? Why? What is the greater purpose behind such an effort? It's such a colossal effort to make a film. Именно въпросът защо е ключов, защо са нужни толкова жертви, защо е нужно това колосално усилие, за да се заснеме такъв филм. And it was built, everything was built around one moment, an act of resistance. И всичко се изградил по един конкретен момент, един жест на съпротива. So across the years, all the hundreds of thousands of decisions made were to make that moment the most powerful and truthful moment in the story. През всичките години се взеха хиляди решения, така че този конкретен момент да бъде най-силният и най-верният в тази история. And it's the moment when the soldier, the main character, Luca, turns his back on corruption and injustice. Това е именно момента, когато войникът Лука обръща гръб на несправедливостта и на корупцията. So it was born from this conviction I have that we're all capable of turning our back. Така че всичко започна от моето лично убеждение, че всички сме способни да обърнем гръб. But as we all know, all of us witnessing what's happening today, the film itself and its existence has taken on newer importance for me because turning one's back is not enough. Но предвид събитията в настоящето, за които всички знаем, филмът доби ново значение за мен, защото вече просто да обърнеш гръб не е достатъчно. So it's even more of an anti-war film than I thought. Така че филма се е превърна дори в все повече филм срещу войната, отколкото аз в началото си мисля, че ще стане. Всъщност този въпрос беше малко предварителна загрявка, нека да кажем, за да ви стане ясно какъв тип творец е Джесика, кои са важните неща за нея, как подхожда към правенето на филми, към събирането на екип, към етичните и политическите залози на филмите.
че дори, щом става дума за Лука, което е адаптация на романа на Дина Бозати, където войници чакат война, която така и не идва. Един прекрасен черно-бял филм, който е жест на съпротива, както тя каза. Преди това имаме два филма, които лесно можем да наречем ирония, лека сатира дори, една шеговита присъда над европейското положение, европейското статукво днес. Това са Белгийския крал и Босният император, които са много добре познати на българската публика. Така че ми е интересно да чуя за скока между тези жанрове. И първото, как да го нарека, първият опит в такъв тип хумор, защото когато се върнем по-назад във времето, ще видим, че филмите на Джесика и Питър не са били хумористични по същия начин, както тези двата. So maybe about the political gesture of humor, за политическа жест на I can say from experience and years working with Bulgaria that you all understand as well as I do how powerful a weapon humor is. От личен опит, както в резултат на дългогодишната ми работа в България, знам, че вие българите, както и аз, разбираме колко мощно оръжие е хуморът. And I mean, looking, for example, more specifically like The Barefoot Emperor, which is a satire, spicy. It's really motivated by just knowing that what makes dictators most nervous. I mean, what does Putin, Erdogan, and Trump? What do they hate most? They hate being ridiculed. They cannot stomach this. It's the thing that destabilizes them most when you make a mockery of them. И ако погледнем Босият император, което е една доста пиперлива сатира, там основното е какво дразни политическите лидери. Например, какво може да ядоса Ердоган или Тръмп. Това е някой да ги усмива. Това е нещо, с което те не могат да се примирят. And then having by our side Geraldine Chaplin is also fortifying, yeah, since she's coming from Chaplin, and she's very much a Chaplin, but coming from, associated with the great dictator, which is one of the greatest films ever made. И разбира се, помогна ни в намерението за този филм и участието на Джералдин Чаплин, която все пак е от рода Чаплин и тя е доста тясно свързана с Великия диктатор, един от най-великите филми на някога снимани. But in making comedy, you have to really trust your own very personal tastes, because the people around you in the set and in front of the camera, they don't really understand what you're doing. It's only at the very end of the process. So, and if you use all the tools that cinema offers, frame, timing, it's a beautiful challenge, but it's the hardest thing to do. It's easy to make people cry. It's very, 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 very difficult to invite laughter. Very humbling. И всъщност, когато човек снима комедия, трябва да се доверява на личния си вкус, защото като питате хората на снимачната площадка или в екипа, всеки има различно мнение, като се използват всички инструменти на киното, именно кадъра, точния момент, тогава може да имате едно наистина силно оръжие. Много е лесно да разплачете зрителите, но наистина е красиво предизвикателство да ги разсмеете. And it's really the audience who decides if it's successful or if it's a humor that's working. Critics can write as much as they want, but it's really what happens inside a cinema hall. I love the fact that it's so direct with the audience. They decide. There's no interference.
And that's so scary, terrifying. Критиците могат да си пишат какво да си искат за филмите, но именно публиката определя дали това е комедия и точно в залата, чрез тяхната реакция, може да видите дали това сработва, което е наистина ужасяващо. И по този повод можете да видите Босият император утре вечер и да сте го гледали, да не сте го гледали, винаги е добра идея да се върнем към себе си, да обърнем поглед към себе си и да видим как се променя времето, как се променяме ние и какво можем да променим, надсмивайки се на този процес. И сега да се върнем още малко по-назад. Това са трите филма, започвайки с Хадак, чиято прожекция беше вчера. Днес можем да видим Altiplano и петият сезон, там, в Подио, където ще бъдем с Джесика, за да представим филмите, за да говорим за тях с вас. Това са три филма, които са в по-специфична естетика. Те се развиват с по-бавен темп, развиват се, действията им се развива или извън Европа, или в периферията на европейско място. Това са места, които се обогатяват от начина, по който хората съществуват там. Има дистопия, има елементи на призрачни истории, има развития, които не са напълно реалистични в традиционния смисъл на думата. Ако се върнем назад в времето, в началото на кариерата на Джесика и Питър и тяхната колаборация, как създавате такъв тип естетика, който е много кохерентен и много дълбинен, смесва светове? The three as a unit, like a trilogy. It was an accidental trilogy about man and the very fragile relationship with the environment. Смятам, че е добре да разглеждаме тези три филма като едно цяло произведение, като трилогия, което разглежда крехкото взаимоотношение между човека и природата. And the three are equally informed by reality, so it's really embedded in a process which is documentary by nature. И трите филма са дълбоко залегнали в действителността, така че от началото си от процес, който е като за изграждане на документален филм. And to start from the beginning, Kadak was the first fiction feature, but we had never made any short fiction, so we didn't know the codes and the tropes and the norms at all. Кадък беше първият ни игрален филм, който да не е документален, но преди това не бяхме снимали късометражен игрален филм, затова не бяхме запознати с правилата и с нормите. And we had zero idea of how to write a script. Нямахме си понятие как се пише сценарий. Because everything we were interested was in between the words, in fact. Ние бяхме заинтересовани от това между редовете. What's not said. Това, което става неизказано. And what happens just on the periphery. И това, което се случва в периферията. So how to bring this language to life? It's strictly from intuition. Това как този език да се съживи, зависи изцяло от интуицията. And you know exactly when a moment in your frame starts to breathe and sing. You know it. И се разбира, когато даден момент от кадъра започва да диша и да пее. Това наистина може да се види. And it was a very natural, organic process of essentializing, purging. Mongolia offers land and sky, so it's a perfect lab for this. И беше един много естествен, органичен процес на пречистване, на стигане до същината. Монголия е място, което предоставя земя и небе, така че идеален терен именно за това упражнение. But we tried to learn how to write a script so that we could finance it. So we went through a workshop series of workshops. And the first day of the first workshop, the first question from the script doctor, it's a doctor, they call, was what do you want people to talk about when they leave the cinema?
Yeah, that is a very important question. И все пак искахме да научим как се пише сценарий, да стигнем до отговора на това и посетихме поредица ателиета за писане на сценарии. Там ръководителя беше доктор по сценарий и първият въпрос, първият ден беше за какво искате да говорят зрителите, когато си тръгват от киното. Това е най-важно. And the two of us, we've never directed together or never done fiction, we both had the exact same response, immediately, honestly, was nothing. We don't want anyone to be talking about anything when they leave the cinema. We wanted to smash open a big, bottomless silence in the viewer. Аз и Петър преди това не бяхме снимали игрални филми, затова и двамата отговорихме еднакво. Казахме си, не искаме зрителите да говорят за нищо, като излизат от залата, искаме да са в пълно мълчание. And it's a question also of trust. Trusting that an image works, even though it's in an unusual language. So trusting one's instinct, yeah. Това също е въпрос на доверие, на това как работят изображенията и също да се доверите на собствените си инстинкти. And also approaching it as almost like a sacred act. We knew that this would be the first and last time we ever made a film, but we were wrong. Ние подходихме почти като към свещенодействие и си мислехме, че това ще е първият и последният филм, който ще заснемем, но се оказахме в грешка. We're all of a sudden had 2 million euro, a huge crew, and you were so incredibly privileged. Yeah. Изведнъж се оказахме с бюджет от 2 милиона евро и огромен екип и се чувствахме наистина привилегировани. And one secret to it all is that we were the total idiots shooting in winter, which is like -35. И всъщност като пълни идиоти решихме да снимаме през зимата на температури от -35 градуса. Now I understand why no one ever did that before and no one will ever do it. Вече разбираме защо никой преди това не е подходил така и защо никога няма да го направи. But take one is always perfect. Но винаги първия кадър се получава идеален. Because it's so cold and like death is nearby. But when you're making cinema about life and death, it's actually quite cozy to have death nearby. Първият кадър винаги се получава идеален при студа, защото смъртта те дебне постоянно, но всъщност смъртта е много важен елемент при заснемането на кино. Наистина много ме прочувства Джесика с този последен отговор. И от това ме накара да искам да питам за отношението между човек и природа и за антропоцена и за мястото на киното. Да, за мястото на киното в това време, в което живеем, защото говорихме за политика, но за смяната на отношението между човек и природа, доминацията, екстракцията, всички тези неща. Задавате ли си тези въпроси, докато правите тези филми? Yeah, day and night. In sleeping and awake moments for so many years, it's exactly this. It's exactly this deep curiosity. How is this possible? How is this possible that we don't understand the limits, that we're not capable of changing a system in order to protect ourselves and future generations? How is it possible that we're so short-sighted? How is it possible that we as citizens can't get the civic unity and to combat idiocy, ignorance, hate and violence? And how is this possible? Because a lot of cultures, a lot of places around the world, ordinary people understand, know, respect, and in their small daily ways show reverence. Да, наистина денем и нощем на сън, както и будни си задаваме тези въпроси постоянно с години и наистина основното е любопитството как изобщо е възможно хората да не могат да си поставят граници, така че да могат да опазят природата и бъдещите поколения, как можем да сме толкова късогледи в нашата дейност и как като едно гражданско общество ние не можем да се преборим с невежеството.
But I think that we're not naive to think that a film can change policy. Смятам, че не сме толкова наивни да си мислим, че един филм може да промени политиките. But in a very, very modest and a small way we can shift perceptions in the viewer. Но по един много малък и скромен начин можем да променим възприятията на зрителите. Those are our barricade, you can say. That's where we stand. И да кажем, това е барикадата, където ние стоим. I think that's wonderful. It's a wonderful way of saying that. И искам да се върна към публиката. Ако някой има въпрос или коментар или нещо, което иска да задълбочим, да, може да зададете въпроса си на български, ще го преведем. Стига да го чуем. Интересуваме филма разпространението на Лука в Италия, защото голяма част от него е сниман там, а Татарската пустиня е просто класически много значим роман в италианската литература. Well, the intention was to shoot in Armenia originally. Първоначалното ни намерение беше да го заснемем в Армения. And all the locations were found. И бяхме намерили всички локации там. A brutalist abandoned science center on top of Ararat's volcano. Намерихме един изоставен, бруталистично изглеждащ научен център на върха на вулкана Арарат. And the salt mine underneath Yerevan. И също така солна мина под Ереван. And then came war with Azerbaijan. След това започна войната на Армения и Азербайджан. And COVID. И също така COVID. So we moved the whole ship. Затова преместихме всичко towards Etna. Към Етна. Who is Italian friend, eventual co-producer, who was like, "What about Etna? That's your north." I had a vague memory of sticking a stick as a child into a hole on Etna, and it burst into flames. Maybe. Тогава нашия партньор, италианския копродуцент, каза: защо не преместите всичко на Етна, защо там да не е севера във вашия филм? И аз тогава си спомних, че съм ходила като малка на Етна и забих една пръчка в лавата и тя започна да се разгаря и си казах: да, защо не? But it was a great gift because it was a new vocabulary and it was better for the film. Because the main location is a dam that was never finished. It's part of the entire collection of 350 public works in Sicily that were not finished. Но се получи чудесно, защото така имахме нови изразни средства, които много добре послужиха на филма. Избрахме да снимаме в един незавършен язовир, който е сред 350-те оставени архитектурни обекта в Сицилия. And the structure of the locations also has no history, there's no shadows. So the white and the black and all the empty spaces don't have the weight of history on them, like Armenia did, which was very clearly sort of a little bit fetish post-Soviet. И в Италия също така този язовир нямаше историческата тежест. Там бялото си беше бяло, черното черно, нямаше сенки, докато в Армения наистина се чувстваше тежестта на социалистическото минало. And that was part of the experience that we wanted to offer. We come in with nothing. That's why we changed the title as well from Fortress, Fortezza, which was the original title of the project over the years, to Luca. Because Luca has, you have no idea what you're heading into, you don't know where you are, you don't know where you're going, and that was exactly the no baggage, no judgment, no preconceptions, no anticipation of anything. И именно така успяхме да постигнем намерението си, че в този филм ние идваме с нищо и затова сменихме и заглавието. Първоначално трябваше да се казва Крепост, но след това го кръстихме Лука, защото човек като чуе Лука, нищо не му идва на ум, не знае на какъв филм отива. И именно това искахме да постигнем, човек да влезе без някакъв излишен багаж, да гледа филма без предразсъдъци. Аз ще продължа въпроса за
отношението между филма и романа и за адаптацията, защото това е първата адаптация, в която работим. И каква беше ролята на Дino Pozati? Dino. No, the book is full of empty spaces. Книгата е изпълнена с празни пространства. And maybe some of you have read it, maybe not. It's basically the individual standing on the edge of an abyss and nature functioning as a mirror. Може някои от вас да са чели романа, други да не са, но той разказва за един човек, който стои на ръба на пропастта, а природата действа като огледало. And he's shifting between kind of ecstasy and doubt. И там се преминава от състояние на екстаз до съмнение. And I identified with that. И аз се намерих в това. I love inside the book, my version of the book, the sensuality, unspoken, unwritten. Обожавам неизказаната, ненаписаната чувственост в моята версия на този роман. And the total terror of our mortality, our totally insignificant existence on earth. И абсолютният ужас на нашата смъртност, на нашето незабележително съществуване на Земята. And it's really funny. It's really funny. Yeah. And we even made a version in the editing which was a comedy. It's a sequel. И това се оказа всъщност доста забавно. Даже имахме версия по време на монтажа, целият филм да е комедия, но си става тайна. On the set, everyone was, they come over like a crab sideways and say quietly, "Do the producers know that we're making a comedy?" На снимачната площадка всички допълзяваха като рачета и казваха: "Ама продуцентите знаят ли, че ние снимаме комедия?" So for 3 months in the beginning of editing, we were laughing so hard we could barely breathe, we kept falling off our chairs. And then slowly I had to accept that in fact the film is fundamentally quite melancholic. Така че 3 месеца по време на монтажа буквално падахме от столовете от смях, но след това вече трябваше да приема, че филма е доста меланхоличен. Да, има един нов Dino Pozati, който намира своето изражение в Лука и неговото име е Джесика Woodworth. Имаме ли някой друг въпрос на този? Само за разпространението на филма в италианските кина, да кажем. No. Disaster. No distribution. Беше пълна катастрофа, за жалост нямахме разпространение там. It was it's their heritage, and we had great difficulty convincing, the market to have faith in this project, because Zurlini made a version in 1976 that is full of stars. It's a legendary film, and the book is a cult book. So there's been a lot of resistance, but the conclusion is, because it's shown only once in Torino Film Festival, and wonderful interviews. We call it maybe a slow burn. It needs time. It's in the center of the film anyway, time. So maybe time will be our friend. Наистина романът е част от италианското културно наследство, затова беше много трудно да ги убедим да разпространим филма. Освен това има си италианска адаптация от 1976 година, режисирана от Зурлини. В този филм участват много звезди по това време, а книгата си е абсолютна класика, затова някакси италианците не можаха да ни се доверят да покажем и нашия филм. Имахме прожекция на фестивала в Торино и там имахме много хубаво интервю, на което казаха, че е като тлеене и просто му трябва време на филма да достигне до публиката, така че надяваме се времето да помогне, времето си е заложено и във филма. Което ме подсеща за една много важна част от формативен елемент, така да го наречем, на европейското кино днес. Нейната
международност, транснационалност, копродукциите, които дават възможност тези филми да съществуват. България е част от копродуцентите на някои от тези филми, в които Джесика и Питър са работили, например. И това, което Джесика сподели за съпротивата срещу това някой чужденец да бъде част от италианското наследство по този начин, ме кара да се върна още по-назад и да попитам Джесика за нейната, как се идентифицира, защото аз винаги съм я намирала за европейка, но тя не е родна тук. Така че ми е интересно да чуя за тази трансформация, като защо е имало такава и какво е европейската идентичност за нея. Това е доста голям въпрос. I don't believe you need more than a modest amount to make real cinema. В Лос-Анджелес машината на киното работи по различен начин. Аз винаги съм вярвала, че ако човек не може да направи филм с скромен бюджет, то тогава по-добре да не се занимава с кино. Според мен скромният бюджет е достатъчен. So to answer your question, I have no idea who I am. Hence I make cinema film. И да се върнем на въпроса, аз самата нямам представа коя съм и за това вероятно се занимавам с кино. Home is an idea, it's not really a physical place, nor is it a language. Думата е по-скоро идея, не физическо място, нито пък даден език. И още по-интересно ми става защо и как така се случи първите два филма да не бъдат изобщо свързани с Европа по същия начин и чак на третия филм да решите да снимате в Европа. The first one is in Mongolia, and I was working there, living there. Peter was working there, shooting there, documenting. We met there. So that's the logic behind the Mongolia. I was studying the language as well, and that happened. And then, as I had already mentioned, we presumed this would be our first and last film, which is statistically most likely. Първия филм го заснехме в Монголия. Аз по това време работех там, снимах там. Петър също беше там и снимаше филм и всъщност там се запознахме. И както ви казах, по това време си мислехме, че първият ни филм ще бъде и единствения. And he had many years of experience working in South America. I had never been there, and we were obsessed with minerals, resources, mining, and this brought us to Peru. Петър имаше дългогодишен опит с снимки в Южна Америка. Аз никога не бях ходила там, но и двамата сме ходили по различни видове мини, минерали, редки метали и това ни отведе в Перу. And the tragedy of the exploitation there and the seed of it was an actual mercury spill with an American company responsible. И всъщност трагедията, свързана с експлоатацията там, беше свързана с разлив на живак, за който беше отговорна американска компания. But we were very sensitive to this idea of us parachuting into the Andes and trying to do anything of value. How is this, why are we entitled to do that? So we had a team, an army of people with us, anthropologists, sociologists, historians, all Peruvian, of course. И бяхме много деликатни с тази наша идея, все едно да се приземим с парашут насред Андите, да направим филм за тях. Казахме си откъде на къде имаме такова право. Затова имахме голям екип от различни експерти от Перу, който включваше социолози, историци, антрополози. So the integrity of the film and every ritual, every detail, everything is absolutely 100% authentic. Затова абсолютно всеки детайл, всяка подробност в филма е на 100% автентична. And the spiritual dimension we brought to life is an absolute result of that research. So it's true to their belief system, just like shamanism in Mongolia was. Духовното измерение също е напълно резултат от нашето изследване, както преди това бяхме проучили всичко за шаманството и за Монголия.
But after these two films, we started to have a reputation of people, this odd couple looking for exotica. The exotic. Обаче след тези два филма започна да ни се носи слава на екзотична двойка, която търси екзотика. And we thought, we were a little concerned, you know, we believe we're entitled to tell whatever story, wherever, in whatever manner. That's our right and our responsibility. But И ние си казахме, имаме право да разказваме каквато и да е история, по какъвто искаме начин. Това е наше право, но и наша отговорност. And then was born the 5th season, so our third film. We shot in our village in Belgium with our neighbors, with the farmers, and it was born just from a thundering question which fell from the sky: what if spring doesn't come? Тогава се зароди нашия трети филм, петият сезон, който заснехме в нашето село в Белгия с нашите съседи, с фермерите, и този филм се зароди от въпроса, ами какво ще стане, ако пролетта не дойде? It was a natural progression because it's essentially about man at war with nature has forgotten he is part of nature. Това беше естествено продължение на факта, че човекът, който воюва срещу природата, забравя, че той самият е част от нея. And that you can tell anywhere, so we chose our backyard. И такава история може да се разкаже навсякъде, затова избрахме да разкажем от задния си двор. It was also very cold. We did 4 seasons in the 5th season in January. И там беше много студено, заснехме 4 сезона през януари всъщност. Terrible, so like no one was allowed to breathe when we said action because you could see their breath and the summer steam. It was very fun. Very fun. Беше много забавно, защото като снимахме летните сцени, буквално можеше да се види как хората дишат. But it was an organic progression, the three, and then we had some closure, and it was time to move to a new territory, that of comedy. И така органично се развиха тези три филма и после беше време да преминем към нов жанр, а именно комедията. Всеки сезон може да гледате до вечера в 8 часа в Одеон. И това, което се замислих сега е, че този филм може би днес не би могъл да бъде заснет по същия начин, направен камо ли в януари. Заради климатичните условия най-малко. Има ли някой друг въпрос? Коментар? Да, заповядайте. Споменахте за правенето на филми като физическо усилие, колосално усилие. Искам да ви попитам, правите ли нещо специално, ако правите, за да си починете, да се възстановите, да забравите това физическо усилие и отново с желание и ентусиазъм да се включите в следващия проект? Много добър. I walk. Разхождам се. And I see friends. И да се срещам с приятели. That keeps everything very real. И това ме кара да оставам заземена. And I'm a mother. Освен това съм майка. And the kids are whatever. И децата казват се Yeah, they keep everything in perspective. Децата успяват да ви запазят заземени. I mean, our daughter, when we came with this golden line from Venice, and this is a funny story, came home with this red box, and our daughter was 3. She's running around in the garden naked. She came and she just sat on the box. She sat on the box and said, "Take me to the beach." I'll never forget this. It's exactly this. Например, като се върнахме от фестивала в Венеция, където ни дадоха наградата Златен лъв, занесохме си я вкъщи, тя беше в една червена кутия и дъщеря ми тогава беше на 3 годинки, тичаше насам натам гола и просто седна върху кутията и каза: "Айде, водете ме на плаж." И никога няма да забравя тази история. Благодаря ви. Има ли някой друг желаещ? Да, заповядайте. Всъщност хода ви, когато трябва да изберете актьор да участва в филма. Като визия, като усещане, като CV, като начина, по който разсъждават или пък биха направили по-различно, просто ролята.
неща, които са интересни, защото идват от различни страни, ето в България също, така че ми разказвате, Casting is very special. From my experience, I can only speak for myself. I know immediately, within 30 seconds, if a person is going to fill an idea of a character. Кастингът е много специален процес. Аз от моя лична гледна точка мога да разбера за 30 секунди дали даден човек ще запълни ролята на съответния персонаж. So I never have looked for a type, an age, a size, and I've never looked at their CVs. Никога не съм търсила конкретен тип, възраст, ръст и никога не съм им гледала CV-тата. But there is one thing which is, for me, a limitation. I have to love their voice. За мен обаче има едно лично ограничение, трябва да обожавам гласа им. And that's something that an actor has no control over, the quality and timbre and temperature of their voice. Като актьора няма контрол върху това, върху тембъра и топлотата на своя глас. So I only watch interviews with the people if they're already professional actors. I only watch their interviews. Така че ако става въпрос за професионални актьори, просто гледам техни интервюта и ги слушам. That's how I found Luca. I saw an interview with him when he was a rising star in Berlin, and I knew it was him. Така открих и актьора, който изпълнява ролята на Лука. Гледах интервю с него като изгряваща звезда в Берлин и така го намерих. And then within 5 minutes during a casting situation, you know if they're capable of listening. И за 5 минути по време на кастинга може да разберете дали тези хора могат да слушат. And some accomplished actors are not so good at this. И някои завършени актьори не се справят много добре с слушането. And that always comes back to this totally essential ingredient, which is humility. И това винаги се свежда до едно изконно човешко качество, а именно скромността. А дали същия принцип работи при актьори, с които нямат общ език? Или непрофесионални актьори? No. A person there in front of you and working with you it's unique. It's a unique dialogue always, and the only sort of like I could say principle is that to invite them into a comfort zone and give them space and time, and that usually means hanging out a lot. And then you start to search for the potential of a performance. Just let them surprise you. People are full of surprises. Не би казал, че има някакъв принцип. Диалогът с всеки отделен човек, който е при вас, когато работите, е уникален. Почувствате свои води и след това да изчакате да видите как ще се получи ролята, като моят съвет е да се оставите да ви изненадат, защото наистина много добре се получава. Имаме време за още един до два въпроса. Така, той е малко дълъг. Ако погледнем условно казано магическия реализъм в незападните общества, както говоря, отделили сте достатъчно време и да го изследвате и прочие, той не е запазена марка само в Латинска Америка, тази има много от него и в литературата, а и в киното. В Европа също го има и по някакъв начин света на Будзати кореспондира с това. Сега Будзати е вторил до средата на основно. Вашия прочит филмов също по някакъв начин дава връзка с това. Смятате ли, че западните общества, без да делим Европа и Америка, са загубили това чувство за магичното, за изживяването? Защото ето и в Европа сме имали такива хора, като Будзати. You mean filmmakers or people in general? No, people in general. Magic is everywhere. Вълшебствата са навсякъде. And the potential to interpret it is
of all times and will forever be there. We just need these sparks, the right soul with the right voice, with the right weapons. Потенциалът да се разказва за вълшебци ще бъде винаги, винаги ще съществува, просто ни трябват изкрици и също така ни трябват точните хора, точните оръжия. But there is a dictatorship of storytelling script writing, which is taking the wings away from many potentially great filmmakers. Има диктатура, така да се каже, в създаването на сценарии, които отрязват крилата на много потенциално силни филми, което е ограничение за кинотворците. Because trying to defend the irrational and the hermetic or inaccessible is really hard in the market. Speaking of the film industry, it's very difficult to defend. Защото е много трудно на пазара да защитаваш нерационалното. But I have faith. Но аз все пак имам вяра. Това е много хубава нотка, на която да завършим. И искам... Да, добре. Имаме за един бърз въпрос. Yeah, sure, go ahead. Okay, so can I ask the question, right? Yeah, of course, go ahead. So I wanted to ask because you said that you're kind of labeled as the couple that want to like go into the exotic places to screen, and that you did not really care for this, but then you decided to do a movie in Belgium. So why was this? Was the story? Why did you decide to do it in Belgium? Казахте преди малко, че с Петър ви се е носила славата на шантова двойка, която се търси си екзотични локации, но именно след това сте снимали филм в Белгия, макар че не ви е пукал от началото да ви нарича така. Как се стигна до този филм в Белгия? In building a film, if you always look at what's totally required, yeah. So since it's built from one question, what would happen if spring didn't come? You start from there, and that doesn't require to be shot anywhere but in your garden, actually. So it's really what's the necessity of it, and one shouldn't go too far because you can lose the essence of something. So, and that was a brave step to frame. You look out your window and you start framing the world around you. It's a little scary. It was way beyond our comfort zone. To frame our horizon around the house and put our local friends and neighbors into the frame was bold, but this was a challenge that we thought was necessary. It was necessary. При филмите водещото са потребностите. Така че ако един филм е изграден върху въпроса какво ще стане, ако пролетта не дойде, то значи може да се заснеме дори в задния ви двор, няма нужда да ходите някъде надалеч. И за нас това беше всъщност далеч от зоната ни на комфорт, защото изведнъж трябваше просто да вкараме това, което виждаме от нашия прозорец в кадър и да вкараме всички наши приятели и познати в кадър. And the ingredients were local. The bees were disappearing and are and have. So this was one of the keys. Yeah, the bees are gone. And that was dead. Our bees. И съставките са местни. Например, пчелите в Белгия изчезваха и в момента изчезват и това е нещо, което се среща на световно ниво, затова е универсално. For English speakers, there are just two movies and they are both screening today, and I don't like watching one film after another. So if you kind of have to choose, do you know which one are they screening today or not? I know the fifth season is today. That's Plano and the second and the third film. Yeah. So if you had to choose to kind of, I mean you made them, but just to go for one, for which one would you go? Ако трябва между Алти План и петия сезон да изберете един от двата, кой ще е той? I
one is more terrifying if it's season. So brace yourself. Да кажем, зависи от личния ми вкус. Например, петия сезон е по-ужасяващ, докато Altiplano е по-ораторски насочен, така че това, което решите. Супер, благодаря ви много, че открихме заедно тази серия разговори. Благодарим на PhotoSynthesis, нашия фестивален център. Благодарим на Джесика, разбира се. И не на последно място на нашата преводачка Petriela.